до финала, спора за първото място, достигнаха Екатерина Александрова и Стефани Кьосева и Славина Колева и Деси Николова. Докато започне, викам при мен Румен Николов, капитана на двойките шампиони, които току-що наградихме, понеже много се изтормози на слънцето. Сега честито първо за коя поред, втора поредна година и коя поред печелите този турнир по футволей? За втори път е печелим, но миналата година загубихме финала. Преди две години спечелихме турнира и сега за втори път вече. Като ниво как го оценяваш? Мисля, че всяка година нивото става все по-добро и по-добро. Спорт се популяризира. Много хубав спорт, просто това му липса само. Така, усещахме, че спечелите в два гейма, но така стигна си до тайбрек. Подценихте ли Станчев и Паскалев или просто вятъра си го каза влияние? Не, в никакъв случай не сме подценили. Те са силна двойка, играят от доста време заедно, познават се, така че по никакъв начин не сме подценили. Просто така се слушаха нещата, че успяха да се вземат точките, за които се борих. Така, едно пожелание от Румен Николов към зрителите на B1B и към всички, които спортуват плажни спортове. Все повече продължаваме да спортуваме, особено на плажа, лятото във Варна. Благодарности към Евгений Петков за добрата организация, община Варна и Рапонги. Надяваме се следващата година отново да ни съпортват и да ни помогнат отново да направим такъв хубав турнир. Благодаря, Румен. Пожелавам успехи на неговия партньор. Ние вече се насочваме към финала при дамите, който току-що започна. Сега Евгений Петков отново ще помоля да дойде при мен. Добре, че различавате двете двойки на игралното поле. В момента сервис изпълнява Стефани Кьосева. Малко повече думи да кажеш. Естествено, снимките за спомен сега в момента все още продължават. И тук не се разбраха Катя Александрова и Стефани Кьосева. Резултат 2 на 1 за полупините Славина Колева и Деси Николова, които са представители на столичната школа. А Катя Александрова и Стефани Кьосева от домакините от морската столица. Добро изпълнение. Сега прехвърляш удар така с китка на Александрова. Равенство 2 на 2. Така че очаквам един изключително интересен и оспорван финал при дамите. А не забравяйте, след този двубой, веднага без прекъсване, ще започне и финал при мъжете между тандема Мирослав Градинаров и Милен Стоянов. Също нямат нужда от представяне от Варна и Константин Митев от излязъл от Кърджалийската школа и Бранимир Грозданов от София. Сега отново добро изпълнение и 3 на 2 за Софийския дует Славина Колева и Деси Николова. Тук регламента след финала на футболе отново да я върна към плажния волейбол до 21 точки при равенство в сетовете. Тайбрек отново на живо в ефира на B1B Sport TV. Изобщо днес празник на плажните спортове. Въпреки вятъра, който доста силно подухва тук на плажната ивица в Варненския район. Спаруко, двете двойки наистина дават всичко от себе си. Виждаме, че са и в страхотна форма. Сега хвърли се Стефани Кьосева, но закъсня с плонжа и смяна на игралните полета при резултат 5 на 2 в полза на Славина Колева и Деси Николова. Добро изпълнение на началния удар. Отлична защита. Този път Александрова успя да върне една точка. 3 на 5 за варненската двойка. Още едно добро разиграване за по-опитния тандем Славина Колева и Деси Николова. Сега очаквам тук до мен вече сяда и
шефът на комисията по плажен волейбол към родната ни централа, господин Милко Багдасаров. Казвам му добре дошъл. Ще импровизира коментатор си по духа доста силен вятър. Добре дошли първо в морската ни столица. Докато все още сме в началото на женския финал, успяхте ли да наблюдавате някои от другите мачове и да кажете като ниво дали ви харесва това, което виждате? Аз съм тук още от сряда. От евроквалификациите да почнем там от младежите до 17 и 20. Какво ви беше мнението за този турнир? Те са ни по-важни в момента, защото целта на комисията тази година, нашия приоритет да бъде насочен най-малко заради това, че предстоят две европейски първенства до 18 и до 20 години през септември. Къде ще бъдат? Ясни са? Да, вече ясни са. До 20 години ще бъде в Бърно, а пък в Чехия. Другото европейско първенство ще бъде в Турция, в Измир. Кои ще ни представят и това ясно ли е вече? На този етап още не са определени. Идеята ни е да направим след Варненския турнир още два турнира. Един ще бъде сега в София в сряда и четвъртък на 5 и 6 август. И след това още един в Панчарево, където ще бъдат определени по 4 състезатели. По две двойки. По две двойки от при момичетата и при момчетата до 18 и до 20. Така че общо 16 състезатели ще бъдат определени, които след това ще проведат подготовка и от тях ще определим вече кой ще представлява най-добрите. Целите какви ще бъдат? Целите са добре представени. Ние от доста време не сме участвали на европейски първенства. Това не е добре. Но... Не е добре, защото в крайна сметка последните ни добри изяви бяха във Варна. И даже сега един от финалистите ще го гледаме тук. При мъжете обаче. Бранко Грозданов. Целите са ясни. Приоритет към подрастващите, да може да търсим след време по-голяма реализация, въпреки че тази година, за разлика от предишни години, когато провеждахме само по един турнир републикански, който се водеше за първо място в първенство в България в Кърджали, сега вече имаме почти 5 турнира, сериозна верига. И при младежите и девойките също три турнира, надявам се. Може ли да кажем, че възраждане, възстановяваме така едно добро начало на традициите на плажния волейбол? Най-малкото желанието е такова. Надявам се вече и предвид, че имаме много по-добри условия отпреди. По-важното е, че ето сега една София, която в годините страдаше много от липсата на плажни игрища, на плажни кортове, вече има над 20, турнири, да? Над 20 корта, да. Има, където могат, нали, хората това да, е много добре, да упражняват този спорт. Това е много добре. И предстои да се проведе през края на другата седмица, през уикенда, едно много сериозно състезание от ранкинга на FIVB, който е с $25,000 награден фонд. А другите са от календара на ЦЕФ, така ли да ги разграничим? Не, другите са нашите, републиканските, да. От нашата верига, но там ще има много сериозно външно представителство, защото сами разбирате, че... Сами разбирате, че при такива пари ще дойдат и много сериозни състезатели. Което е добре, сверяваме часовниците. Абсолютно, да, абсолютно. Надявам се и нашите момчета също да са, нашите мъже също да се представят добре. Най-малко интерес трябва да е това, че ето ги сърбите, които спечелиха подред три турнира. Днес трети, но... Да. Днес във Варна вече на съвсем друг принцип. Варненския вятър е много голям. Да, затова и в момента е много интересно какво ще се получи от тези финали, защото... Също много перспективна двойка, да, Стефани, предполагам, че също порезрението. Да, разбира се. Не само те, разбира се. Те отдавна са... Аз затова имам симпатии към всичките. Не мога да ги деля вече. 13 години съм председател на тая комисия. Но в лицето на Славина и на Деси имаме и ние сериозни опитни волейболистки. Може ли да кажем на опита срещу младостта в случая? Но в случая аз не знам дали няма да се получи другия... Обратния ефект, защото пък Катя и Стефани са тренирани тук, точно на този роден пясък. Ако беше турнира в Кърджали или в София или някъде другаде, може би щях да кажа кой ще стане преди сега вече. Тук... Можем да кажем у дома и пясъка, и вятъра помага. Да, да видим. И вятъра най-вече тренировки. Стефани ти са много сработени, много натренирани са.
в годините са показали, че могат да бъдат и бойци, така че ми, не е ясно. 11 на 11. Да, не е ясно какво ще се получи днеска. Тоест да кажем, че от тези евроквалификации си правим извода, че идва. А за при младежите, да. Правим си извода, сега вече ще видим как се представят. Другите страни много напреднаха последните години с плажния волейбол. Все пак това е летен спорт номер едно в света и всички го упражняват. Навсякъде са желания. Аз много се радвам, като гледам където и да погледна по плажовете сега са няколко дена. Тук навсякъде се играе и то не се играе аматьорски. Да, доста добре. Деца, това е радващо, деца по на 11-12 години добре усещат, пипат топката, нещо, което е много хубаво. Да. Добре, защо Бургас така, като че ли го няма на картата или просто не сме втечени? Има нещо такова, има нещо такова. Няколко пъти също сме, имат отлични условия. Няколко пъти сме говорили с кмета на Бургас. Той мисля, че помага на спорта. Да? Той е отворен много за всички тези неща, но явно, че трябва инициатор, може трябва, вътре, трябва, да. Трябва вътре, да, точно така. Вътрешен инициатор от клубовите. Ние имаме там хора, които са на практика регионалните представители за цялата област, Странджа, там, които се занимават. Аз имам предвид и Южно Черноморие, Созопол, Поморие, там също има варианти, не Себър. Някои правят съвсем аматьорски турнири, но нищо общо с плажния волейбол, такъв къвто ние трябва да го виждаме. Тук бихме казали и Бяла също се включва. Бяла вече според мен се превръща в един хубав център. Дай Боже, нали, покрай всичко, което правим сега в момента, да помогнем и на тях да го развият и чрез плажния волейбол и другия волейбол, защото да. Те са свързани нещата при нас. И повечето са и в зала. Всички са в зала, да. Това са не на нас противоречията с част от хората, които сме в комисията по плажен волейбол. А колко човека е комисията? Сега в момента сме 5 души, но сме били и повече. Да, има и хора, спомня, че преди бяха по-голям. Повече състав. Сме били. Сега покрай подмяната, след общо събрание, на първо четене, това са хората, които включихме в комисията. Все амбициозни хора, които смятам, че ще допринесат всеки със своето в Пламен Николов от Варна е в част от комисията. Също Доен. Да. Това са все хора, които знаят по преследване, но споровете си ги имаме. Споровете за това дали да бъде и то там се ражда истина, целогодишна спора, да, подготовката или да бъде след като излезат от зала. В случая, кое е по-правилното? Ами, различно. Аз по някой път... Лично вашето мнение, какво е като вариант? Моето мнение, наблюдавайки какво се получава... Да, според родната действителност. Да, това какво се получава при нас. Винаги шампиони са били състезатели, които излизат април месец от зала. И започват. Същевременно те са добри волейболисти в зала. И с малко тренировки... Имам предвид с месец и половина тренировка. Това, не това е може малко, би е формулата да правим. Но те успяват да навлязат да влязат във форма и за плажа и вече за тях не е проблем да побеждават тези, които пък целогодишно се занимават. Може би защото ако някой става за волейбол, той веднага е взет от някой отбор, да. Също време ще получава възнаграждение. Няма такива финанси в България, че да можем да осигурим. Всичко в крайна сметка опира всичко и до финансови парите. Да, аз до година може да така си пожелаем един по-дълъг плажен календар. Дай Боже да се отървем от тази пандемия. Може би да почне края на май до септември или юни. Там вие се знаете най-добре, но колкото повече турнири, със сигурност знам, че се опитвате да увеличите абсолютно, календара. Да. Идеята е даже не с толкова богати турнири като финансиране, като награден фонд, просто като бройка повече турнири, за да могат те пък. И да има и за участието на децата и на аматьорите, на всички, че тренират по игрищата, въпросът е да се канализират тези действия. 17 на 15 да уточним за по-опитната двойка, Славина и Деси Николова. Според вас така нивото наблюдаваме финал при дамите. Това ли са двете най-достойни двойки? Предполагам, се наблюдавали повечето или всички срещи? Ами има още две двойки, които не участват на този турнир в София. Те са традиционно. Светла Ангелова, Ася Шопова. Да, също известни имена в този спорт. Да, Ася Динова, прощавайте. Ася Динова, Ирена Мишонова и аз са все състезателки, които са много опитни. Винаги са били
почетните стълбички от последните години. Отсъстват от тук, но... Като че ли по-малко има в женските напревари, като бро участници говоря, като да. Качество не, но... Да, винаги са, били, винаги са били по-малко. Сега без да... Без да подценявам женското направление, но... Не говорим за качество, за количество за, говорим. Да, мъжкото е малко по-развито при нас. Имаме в последните години все пак... последните 2-3 преди това да имаме международни участия с успехи. Помните, тук във Варна имахме трето място на един челлендж турнир. Страхотен турнир, да не казвам, само спонсора. Да, че беше много силен наистина и тук страхотен бойки. Много, много. И с много голям награден фонд. Много голям награден фонд. Жалко, че се прекъсна традицията. Именно то беше един хубав проект, беше, който приключи. Сега въпросът е да създадем нов проект. Надявам се и това да се случи рано или късно. Да, наистина така следих някои от вашите заседания, някои повечето онлайн на Федерацията по волейбол. Мисля, че с Любо Ганев идването начало, така се усеща някакъв свеж полъх за възобновяване, за надграждане. Всичко става много бавно и трудно, докато се завърти колелото отново. Предполагам, че е така, но повечето няма търпение и всеки иска да се случи сега и веднага. Да, няма как да стане. При всички случаи ще има, той нов полъх се усеща и при всички случаи ще има резултат. Трябва да се усети, той се усеща вече тая година. Само за момент да прекъснем, че геймбол за Словетна двойка 2015. Според вас така явно опита ще спечели първия гейм. Ами... По-добре се възползваха, може би, от 16-20 сега. Сутринта опитната двойка игра с друга варненска двойка. Дислава Тодева и... Да, които и играха за трето място. И бих казал, че беше много, беше много равностойна срещата. Много равностойна. Може би се поизцедили доста сили. Не толкова изцедени сили. Опитната двойка просто не беше се ориентирала добре във вятъра. И затова бавно, но все пак методично победи. Сега явно са се направили изводите и добре се справят с вятъра на този етап. Ами да кажем, че взеха първата част с 21-16. Аз очаквам пък наистина така домакините в лицето на Стефани и на Катя да се поактивизират през второто полувреме. Макар и че няма публика, нали, зависимост от мерките за безопасност и за сигурност. Това ето виждам, че община Варна осигурила и трибуни, но за съжаление не могат да се ползват. Това като че ли губи малко от домакинството предимство, но надяваме се, както и разбрахме днеска сутринта, говорихме с министър Кралев на маратона Пловния, че до края на август, поне за футболните стадиони, ако всичко е наред, дай Боже, да и всеки да спазва правилата, да може публиката да се върне и в зали, и в стадиони, защото наистина спорта се прави за публиката, пък когато се играе пред празни трибуни. Абсолютно. Ако странно, аз за първи година, доста години съм спортен журналист, Варна няма домакинство на нито на Световна лига, Дворец на културата и спорта, въпреки че се водим волейболна столица, но явно се разширява. Заради програмата, че няма програма вече. Абсолютно. Да. Ако имаше, щеш да си бъде домакин. Така и Русе и Пловдив, мисля, че много пъти домакин. Сме коментирали, но Варна винаги е била дестинацията, която... Националите се чувстват много добре. Така. Не само националите. Мисля, че всички, които пък са като мен, членовете на управителния съвет, всички усещат атмосферата, която има във Варна и която има на другите места. Аз съм пловдивчанин, но... И Колодрума страхотна зала. Сега. Но да, на Колодрума, както се казва, съм израснал едно време с колелото, защото това е квартала, в който израснах. Но... Не знаехме, че си и колезач, че не се научавам. Не, не, аматьорски, просто защото беше в квартала това нещо. И... Той беше изоставен Колодрум, той не функционираше, това е било добре, преди много давна. Добре, че го възобновиха и го върнаха към дейност. Но като че ли... Не се усещаше. Сега единствено с Марица, с резултатите на европейско... Те са като Бялата лястовица, ви казва, в женското волейболно първенство. Да, ако... Покрай тях малко предполагам, че следи, живна Пловдив. Да, и женското направление, смисъл, имаше и вариант Марица да участва в турското първенство, което малко странно ми се видя, може би по-равностойно... Имаше коментари за такова нещо, но... Нямат равностойни съпернички, ако си говорим честно. Няма, да, България и... няма, защото те единствено играят на професионално ниво, всички другите и с... И шампионска лига, да. Основно и... с... Да, имам предвид с... Но пък тази година четах, че сега говорих с
колежката Ани Танева каза, че Варна ДКС също ще участва в дамското първенство, може би с някакви амбиции. Перун на Пламен Николов също, Казанлък, Марица традиционно, не знам, Славия също. Еми, 9 отбора бяха преди 2 седмици, а след това не съм проследил до къде стигнаха. Ами, мисля, че единия беше под въпрос дали 10 да. Но каквото и да говорим, едва не Марица пак ще има някаква конкуренция вътрешна. Не, може би то, това като нямаш вътрешна конкуренция, може би ги им налага да... Въпреки, че на финалите на девойки старша възраст се получи много неочакван финал. Да, аз точно за това... И... Но пък заслужено мисля, че се стигнаха до финала. Заслужено, един път, че заслужено. Втори път се оказа, че може би едностранчиво гледаме развитието на тези деца. Всеки смята, в същото време подценихме малко това, което се прави пък и в Казанлък, защото Казанлък е... А може и добро поколение, много, не знам просто. Не да, само добро, те също... И организация. Те също много добра организация създадаха. В годините тяхният президент Васко Аргиров, един човек с много голямо сърце, направи всичко възможно, за да, да го развие волейбола. При мъжете имаше също така доста дискусии, няма как да не използвам момента, че сте при мен да не го попитам. Две осмици беше на ръба гласуването с... Първо Дунав бяха гласували, след това не бяха гласували. В крайна сметка ще има две осмици. Така имахме много спорове. Може би... Дано да е за добро, нали? От най-активните бях и аз, нали? Все пак, знаете, отбора на Арда Кърджали миналата година... Той е традиционен участник. Да. Традиционен участник. Бяхме с много хубав отбор, но все пак момчета не бяха сработени. Започнаха да дават резултати чак през втория сезон. Направихме, малко късно, да. Направихме 3 победи последователно и тогава свършихме. Тогава всъщност беше прекратено първенството на, на 13 март. И на 14-ти имахме среща с ЦСКА. И в последствие вече възникнаха споровете, защото всеки от всичките отбори, които сега са в тая 16-ка, имаше някакъв шанс да бъде в Суперлигата и при 12 отбора. Аз съм сигурен, че ние като отбор Арда, примерно, нямаше да има проблем никакъв с бараж. Ние бяхме предпоследни, защото ще трябваше да играем или с Локомотив Пловдив, или с Берое, а само месец преди това имахме приятелски турнир в Казанлък, където ги бихме с по 3 на 0 с голяма разлика. Никакъв проблем, да. Да, това си го казва влияние, те се знаеха момчета. В същото време пък тези, които идваха от втора лига по-задно, също могат да имат претенции. Така че... Така че може би се даде и шанс и на тях, да, сега. Да, да, трябваше да се даде шанс. Още повече пък от дълги години вече много от отборите имаха претенции да понамали малко броя, да, на участници за сметка на качеството. 12 ли е идеалният вариант според вас или сега пък да се изпробва тази формула? Ами сега тая формула е интересна, защото в крайна сметка ние играем с сравнително равностойни отбори. Ще има в първата осмица и във втората осмица. А при това има и предквалификационни? Да, ще има 4 квалификационни турнира, които ще излъчат двете осмици. Тоест 4 групи, първите два отбора отиват, а третия... Не, първият отбор отива, а втория и третия играят помежду си до две победи, като домакинството ще бъде за сметка на падналия отбор в групата. Което е добре. Това е с цел да не се получи някой въртележка, нали, някой намаж да не се нагласи. Аз тук искам да вметна мнението на вашия колега, член на управител Свет Красмир Илиев, който ми гостува и шеф на Черноморе Бас, който така не мисля, че беше много съгласен с тази формула. Да, Краси бяхме на противно мнение. Да, мито, нали, затова сте там да решите най-добрата формула, която би трябвало. Отметна само, че 6 на 6 е резултата във втората част. Неговото опасение беше, че някои от по-добрите отбори може да останат в. При такова стечение на своята за втората осмица, което не знам дали това е точно като конкретна позиция, но явно имате и друг повод, който... Не, тя идеята е втората осмица, пък същевременно, ако останат един или два отбора, тези два отбора да имат правото след това, като са на първо и второ място във втората осмица, те да играят плейофите, а седмия и осмия да всъщност да не участват накрая за разпределението вече за плейофите. Така че първи и втори във втората осмица могат спокойно да станат шампиони на страната. Както се шегуваме, ако втория сезон си намерят някакви нови попълнения, които да дадат възможност за развитие на такива цели. То трудно става и с попълненията. Нищо чудно и трудно, да. Всичко е въпрос на пари и сега.
крайна сметка има два отбора с бюджет на над 1 милион лева, останалите... Както и в другите спортове се открояват, останалите... Да, останалите няма как да го направят. Може би трябва да се поглежда повече към дюш, към школите, който има школа да ги използва максимално. Това ще... Аз говорих с Юли Топанков, той така тръгна с голяма кошница, гостува в студиото за финалите, но мисля, че пети завърши, ако не се лъжа, младежите на Топанков или не съм сигурен в крайното класиране. Това не, и аз не мога да го кажа, не съм... Но, доколкото разбрах, от него имаха готов отбор за медали, за близовите места, но явно много равностойно. Момчетата са много добри, да. Те, част от тях са тук сега на плажния волейбол, играха на мъжките турнири. Те са много хубави деца. Много хубав финал се получи завчера с моята двойка от Кържали. Кържали, да. Е, сега годинките си оказаха влияние, защото нашите са с по две годинки по-малки. Но получи се прекрасен финал. Споменахте Кържали, доколкото знам, ще има някакъв турнир, не знам дали е благотворителен или не, така известният Николай Колев го организира, не знам кога беше като дата, но преди като че ли повече проява имаше в Кържали? Ами, има причина. Имаме проблем, вчера беше той благотворителен вчера, да. Турнир, да, Николай, той си... Известен като жицата, така да. Да, жицата. Той си организатор вече няколко години на такъв благотворителен турнир, зависимост даже с състезателя, с който играе, те са като двойка го правят турнира, този път обаче стана така, че по време на... Засече се, да. Засече се с днескашния турнир тук. С... Поддържа Варненския. Е добре, да. Поддържа го, просто при нас има едно друго стечение на обстоятелство, което е много неприятно и което... довежда и до там да ни се проведе и последния турнир, който сме планирали в Кържали. Да, видях, че има в календара. В календара го има, но така или няма иначе, да се проведе. Нашия плувен басейн, където се намира стадиончето, то е уникално, между другото. Той е с 500 седящи места, с всички условия, отговарям всички условия. Надявам се да не поканете да отразим в Кържали. Да, да. И сме провеждали там европейски квалификации, няколко балканиади, но в момента самия плувен басейн е затворен и условията въобще в никакъв случай не могат да предположат едно провеждане нормално. Тоест качествено, да. Как така, няма един душ, където да трябва да ходи. Елементарни условия, да. В същото време и залата ни е в ремонт и тя е затворена. Която е в рамките. Тоест, надявам се, че до година всички тези ще бъдат изчистени. При всички случаи, аз се радвам все пак, че направихме тая верига, защото друг път пък само в Кърджали правихме големия турнир, който се явяваше като републиканско първенство. На това, на което определяше и призьорите. Да, призьорите. Да се върнем обаче на плажния корт 13-8, да, за Славина и за Деси, така... Отива, може би, към... Методично. Бавно и методично влагат волята си, както и клише да звучи. Да видим младещо, обаче, пак дали няма да... Ами те са... Родния пясък, дали ще помогне в случая. Малко са... разконцентриране. Да. Не вярвам да са уморени, тъй като не имат много срещи. Не. Говорихме и с Милен Стоянов и Борис Янков, които казаха, че са поели ангажимент, доколкото знам, нямат писан договор, като си люцери на 18-20 годишните да помагат, както Варна и така и в София, две различни да, два тандема. Да? На заседанието на управителния съвет на 15 юли, което беше, съвсем скоро е. Да, внесах една докладна, като вътре, освен всичко друго, което предвиждано в плажния волейбол, беше заложено и определенето на национални треньори. Като е важно, разбира се. Да, като основна фигура е Милен, който... Много добре познат. Е много добре познат на Варна. И Светла Ангелова, която е в София, същевременно с помощта, естествено, на тук на Борко. Та, също така... София разбрах, че помага и професор от нея сега, така ми спомена Милен Стоянов. Поне, като... Ами в София ще бъде Светла Ангелова с Асия Динова, да. Вети и същевременно Владимир Котев. Той, да. Той е част от нашата комисия. Той все пак... Като консултант, може би. Да. Като консултант. Той беше национален треньор 3-4 години. Тоест, който с който може да помага, нали? Да. Разбира се. Не? Той водеше момчета на времето тук, когато направиха успехите децата във Варна на европейското първенство. Ами ние отдавна отразяваме, аз спомня, когато и Милен и Борко станаха два пъти балкански шампиони. Така хубави времена бяха. Макар и не много отдавна, надявам се поне да върнем това ниво, дай Боже, да го надградим.
ако се работи както правилно, както казвате и ви, с центрове и да се залага на най-надежните. Пък има талант, аз съм сигурен, че има. Имаме много, много имам деца, и условия, много деца има във волейбола, които започнаха така да, да проявяват интерес. А това, че ви направи впечатление по кортовете, че пипат топката, не е така случайно да играят само за кеф? Ами, значи, аз би го казал така. В София вече като имаме база, във Варна си има и Бургас, наистина, ако малко са поразмъкват. Живне, да? Живне, покрай тях. А, и Кържали традиционно, че все пак ние сме ги създали те условия. Северо-запад обаче, като... И те са най-добре, да, защото са в рамките, аз често се шегувам, тъй като това е в рамките на залата. Ние имаме да, стадион по плажен волейбол, който е в рамките на спортната зала. Не съм идвал там, и да, когато ние свършим първенството, дали ще е на 1 април или на, или на 15 април, те веднага се събличат пак в стая. Се събликава, но са задолу, да, да, което е... А в същото време в... Все пак в Варна и в Бургас има много игрища, но за да дойде да тренира, той трябва да се донесе мрежата, за да се закачи. Трябва да се чуди къде да се съвлече. Още не е сезон, за да, за да се правят тези работи. Така че при желание могат на много места да се направят такива. Само за мен да ви прекъсна. Матчбол 20 на 11. Така, не обърнахме много внимание на това, което виждам, но зрителите, надявам се, наслаждават на красивите момичета и красивите разигравания. Заслужено ли според вас? Е, с тази игра, която показаха с това спокойствие, те доминираха през цялото време. Те не дадаха така просто да бъдат... Значи може да кажем, че опита явно ще опита доминира над младостта. Ето, това е победната точка, 21-11. Аплодисменти мисля, че и за младите, Стефани Кьосева. Бъдещ една от най-добрите ни двойки. Ами, така, уважаеми зрители, Славина Колева и Деси Никола спечелиха титлата при дамите, след като победиха с 2-0 гейма Екатерина Александрова и Стефани Кьосева. След кратко прекъсване ще се върнем и за финала при мъжете и официалното награждаване. Аз благодаря господин Милко Багдасаров. Надявам се, ще ни уважи и за мъжкия финал, така че следва кратка пауза.